неща, които човек не разбира, и моменти, които значение не намира. Сънища, които често се забравят, и думи, които много ни нараняват. Един човек, който много липсва ни, и хиляди спомени незабравени. Чувства, които не можем да управляваме, и сълзите, които да избегнем не успяваме. Часове, в които човек се чувства сам, и минути, в които късната е прикова. Има моменти в живота на всеки човек, където земята спира да се върти за момент. А когато отново започне да се върти, вече нищо не е както е било преди. Не е важно кой те завижда и те мрази, важното е кой в сърцето си те пази. Трябва да намериш в живота точния човек, който на сърцето ти да действа като лек, който те харесва дори без грим, и най-големият ти недостатък му е любим. Вярвай в живота, смей се когато тъжиш. Лесно е глава да отпуснеш, трудно е да победиш. Трудно е да победиш. Трудно е да победиш.